Продължаваме в "Така го правят жените" с рубриката на Логара БГ Муза. Вижте къде ще ни заведе днес и какво ще ни покаже. Здравейте, аз съм Лора, вие сте с поредният епизод на моята рубрика БГ Муза. От днес нататък започвам да ви запознавам с най-добрите гримьори в България. Първа пред камерата на "Така го правят жените" застава днес Диана Стоянова. Здравей, Диана! Здравей, Лора! Която всъщност е не само гримьор, но и стилист, нали така? Да, точно. Сварваме те в работен процес, по време на фотосесия. Как си? Ами, страхотно, както винаги. Това е моето нормално работно място. Тук в моето студио се намирам. Като у дома си? Като у дома си, да. Добре, аз искам да те върна малко назад, за да ми разкажеш как започна да се занимаваш с грим и с стайлинг. Доколкото знам, си всестранно развита личност. Преди това си завършила журналистика, преди нея пък биология. Разкажи ми малко повече как се стекоха нещата за теб. Ами, аз винаги съм обичала рисуването. Още от ученичка рисувам много. По стечение на обстоятелствата завърших Националната природо-математическа гимназия и то профил математика. И целите ми тетрадки с задачи бяха изрисувани от първата до последната страница. Тоест, също тогава така малко бях пообъркала попрището си. Но аз тогава бях много така яростен хеви метал. И рисувах моите любими банди, чудовища, черепи, така по-агресивни неща. Сега няма и следа от този стил при теб, май. Ами напротив, аз имам много пънки елементи в нещата, които създавам. Виж, сега явно има някаква връзка между математиката и поне журналистиката след това, защото и аз съм завършила природо-математическата гимназия с информатика само, че след това журналистика. Може би има нещо, на човек му втръсва от математика. Определено. И какво стана след това? Ами след това завърших биология, започнах работа като експерт в Министерството на земеделието и това беше най-отекчителната работа в моя живот. Скучно е в Министерството на земеделието. Скучно. Аз не съм такъв тип човек, който може да стои по цял ден на едно кресло и общо взето... Колко време изкара там? Ами около 4 години. 4 години? Но това беше така голямо изпитание за мен. Някои хора си мечтаят за такава сигурна, спокойна, престижна работа, но аз май определено не съм от тях. А журналистиката как дойде и кога? Журналистиката дойде в резултат на моите търсения. Аз много обичам да пиша. И тъй като това беше една неосъществена моя мечта, просто когато завърших математика, аз така не се и осмелих да кандидатствам в журналистика. Реших, че това просто е момента, в който мога да си позволя това нещо. Аз завърших задочна магистратура и то специално с книгоиздаване, тъй като аз обичам литературата. В факултета по журналистика и масова комуникация, на Софийския университет. Колежки сме, значи. Да. Добре, и след като завърши книгоиздаване, как така се ориентира към грима? Работила ли си нещо в сферата на медиите, в сферата на книгоиздаването? Всъщност аз дори нямах време да започна, защото през цялото това време си мечтах да бъда гримьор. Мечтаях си да бъда гримьор, обаче си го мечтаях тайничко, така масово изкупувах всичко, което изглеждаше на пазара, модни списания, търсих си между впрочем и курсове по грим. Молих така някои от известните наши гримьори да ми станат учители по това време, но те бяха твърде заети. И точно тогава излезе един кастинг за киното в Бояна. Търсиха асистент гримьори. Аз кандидатствах, минах през кастинг от американец. И за мое голямо щастие аз попаднах директно на, може да се каже, най-високото ниво. Започнах в една много голяма холивудска продукция. Без да си се учила да гримираш преди това? До този момент аз гримирах, но не мога да кажа, че гримирах на такова професионално ниво. Да, не бях професионален гримьор. Беше изкарала никакви курсове? Просто? Не, това, което се изискваше от нас, беше да имаме художествено образование, да можем да рисуваме добре, да обичаме киното, разбира се, да говорим английски. Явно са си имали някакви много строги критерии, защото от страшно много кандидати
избраха само 5 човека. Коя беше продукцията? Популярна ли? Конан. Конан! Да. Гримира ли го този красавец, който изигра Конан? Не се сещам как се казваше, но новият Конан. Новият Конан аз не го гримирах, но пък аз много активно участвах в изработването на спецефекти, на простетици и мога с гордост да кажа, че когато гледах премиерата на Конан, всички белези по неговото лице и тяло бяха изработени от мен в лабораторията за спецефекти. Това е някакъв невероятен момент. Да гледаш нещо твое, което след това ще бъде представено на целия свят. И как се работи на едно толкова високо ниво? Холивудска продукция, може би това си е върха в киногримирането най-вероятно. Сигурно е доста отговорно, напрегнато. Аз изкарах една казарма там. Това са 12-16 часа работен ден при екстремни условия, студ, дъжд, сняг, мръсотия, као. Няма къде да седнеш, няма къде да си починеш. Много е тежка работата и на актьора, и на целия технически състав. Да не си мислим, като гледаме актьорите на червения килим, че има толкова лесен живот. Не, и колкото по-високо стои един актьор, и колкото по-голям професионалист е, толкова по-малко се оплаква, толкова по-малки са претенциите му и дава всичко от себе си. А чисто технически, стилистично гримът за една такава продукция различава ли се много от грима, който си правил в България, макар и не за киното, за фешън фотосесии или пък... Абсолютно. Киногрима няма нищо общо с бюти грима или с модния грим. Той си е съвсем различно направление в гримирането. Киногримът е може би най-високата летва, най-голямото предизвикателство. Разбира се, там водещи гримьори си бяха американци, които са наистина на световно ниво, носители на Оскар. Аз съм много щастлива, че имах щастието да се запозная с тези хора и до ден днешен сме много добри приятели с тях. Поддържате ли контакт? Абсолютно поддържаме. Те следят изцяло моето развитие, коментират ме във Фейсбук. Са ли те канили в Холивуд да отидеш да работиш? Честно казано, да, но не смея. Има си време за всичко. Това значи за винаги да напусна България. Още не съм решена на това нещо. Ти си работила само в една кинопродукция, така ли? В една сериозна, да. Конан си е така истинско кино. А в български кинопродукции? Не, в български кинопродукции не, защото след като свърши Конан, всъщност аз реших, че искам да се занимавам с моден грим. Защо тази преориентация? Не е ли по-интересна в киното? В киното е изключително интересно, но в киното ти няма възможност за личен живот. И особено за една дама, аз смятам, че първо това е изключително тежко и физически натоварващо. От друга страна ти не можеш да имаш личен живот, работейки по 16 часа всеки ден, без почивен ден. Все пак аз имам своите приоритети. Може би ще се върна някой ден в киното, защото това е страхотна магия. Това е една зараза, от която няма отърване и аз си мисля, че рано или късно пак ще отида там. Но за момента така ми харесва повече. Мислиш ли, че вече си открила така твоята страст и твоята ниша в гримът и това със сигурност е модния грим или пък експериментираш и в други Експериментирам в абсолютно всякакви посоки. По принцип, забравих да спомена, че аз специализирах моден и фотографски грим в Италия. Това си беше в Милано. Точно така, да, имах възможност така за съприкосновение директно от кухнята на висшата мода. Това си беше една моя мечта. В крайна сметка аз я реализирах и в момента се занимавам точно с това, което съм учила там. Какво те научиха там? Научихме на много различни неща. Това, което правим в България, което се прави в България по отношение на модния грим, е някакси твърде консервативно. Тук много рядко може много еднотипно бих казала. Да, и не се прави разлика между бюти грим и фешън грим. Общо взето се слага знак за равенство. Каква е разликата? Много голяма е разликата. Тук обикновено и в модните списания, и по дефилетата, и на модни фотосесии, и самите дизайнери и фотографи някак си повече предпочитат бюти грима. Това е носимия ежедневен грим за една дама. Докато ако се погледнат модните издания, като дефилетата висша мода на модните седмици, там ще видите, че гримът е наистина съвсем различен. Модният грим трябва да е по-арт, доколкото ще разбирам. Да, той е по-арт, при него няма лимити, няма някакви определени правила. Да кажем, в България аз много рядко съм виждала отнемане на вежди,
мокри сенки, различни експерименти с текстура на кожата, моделиране на лице по необичаен начин, вкарване на фейс-арт. Това са неща, които са абсолютно позволени и дори задължителни като тенденция в съвременния моден грим, но за жалост аз тук не ги откривам и дори нямам поле за изява в тази насока, тъй като сме твърде консервативни все В още. тази връзка колко години сме назад според теб? Ами светлини години сме назад, защото това нещо не се прави. Тук се прави бюти грим и почти винаги, когато участвам така в по-комерциални проекти, от мен се изисква да направя бюти грим. Ако пожелая да направя нещо по-смело, за съжаление това си остава така в моите лични фотосесии, авторски, които правя. Какво ти казват? Като основно изискване искаме модела да е красив. Искаме модела да е красив. Не дай да ни правиш модела смешен или не дай пък толкова много да натрапваш и да фокусираш вниманието върху грима, тъй като се губи акцента върху дрехата. Много дизайнери, за съжаление, все още смятат така. Фотографите също, някои от тях се страхуват да експериментират. Общото искат едни красивички, спретнати модели, като девойките, които наблюдаваме по улиците. Модата е изкуство, модата е магия. Там трябва да се експериментира. Казваш, нямаш голямо поле за изява тук в България. Мислила ли си да отидеш да работиш някъде навън? За жалост, тази мисъл Ето, все че повече... си учила навън, в Милано. Не върта ми се тази мисъл в главата. Не, че Как тук не си нямам останала работа. там? Направо се чу. Ами не късно имам предложения. Даже аз мисля, че по-скоро се виждам в Лондон, отколкото в Милано. Защо Лондон? Като цяло в грима в Европа има две големи школи. Това са италианската и английската. Италианската школа, на която аз съм възпитаничка, се характеризира с една изключителна прецизност, елегантност, перфекционизъм. Но на италианците в някаква степен им липсва креативност. Докато в английската школа, това, което се прави в Лондон, там нивото на креативност е изключително високо. Там има една търсена небрежност, но всичко е невероятно, театрално, сценично, особено по модните дефилета. И така, предвид това, което аз обичам да правя и като стилист и като гримьор, аз правя много шантави и нестандартни неща, неконвенционални, по-скоро се виждам там. По-скоро Лондон е твоята посока. Така си мисля, предвид нещата, които правя. Все пак дано не те изгубим, да се развият добре нещата тук, че да има работа и за артистични хора като теб. Спомена стайлинга, представихме те и като гримьор и като стилист. Кога пък се запали по стайлинга? Стайлингът дойде като едно естествено продължение на моята гримьорска професия. Разработвайки гримове за моите модели, аз не можех да ги оставя необлечени в нецялостен вид. Разбира се, не говоря за дизайнерските фотосесии или такива за модни бутици, за тези комерциални фотосесии, при които моделите са си облечени. Но тези, които аз трябваше да правя, общо взето аз се грижах за цялостния стайлинг